Група от 5 човека заминаха за слънчева Италия. Пътуването беше продължително, но успешно. Градчето, в което са децата, е Сан Джованни ла Пунта, което е близо до Катания. Срещата в Италия минава под мотото "Учене чрез действие". Колегите и децата гости ще наблюдават уроци по италиански, английски, френски. Освен това, те ще участват в работилница, в физическа лаборатория. Децата ще готвят италиански ястия и ще присъстват на лекция за здравословно хранене. Ще имат възможност да наблюдават и малки бизнес предприятия, фабрики за пасти, италиански ресторанти и други, които ще бъдат в процес на производство. Освен това, нашата група ще може да наблюдава и различни исторически и културни забележителности на града. Ще имат посещение до вулкана Етна. Така че се надявам емоциите да са положителни и децата и колегите да се върнат заредени с много хубави впечатления. Свързваме с колегите и с децата, всичко е нормално, децата са много щастливи и казват, че е невероятно красиво.